Преди да станем възрастни, не знаехме колко струва един основен ремонт, част 4. След като изхарчихме 56 000 лева за грубия ремонт, дойде ред на боята и декоративните елементи по стените. Общо всичко ни е струвало 1800 лева, като трудът си от нас. Тук държа да споделя с дамите, които ще помолят мъжете си да им монтират подобен тип декорация, че всяка една лайсна съм я боядисвала по 2-3 пъти, самите елементи са криви и с много дефекти. Материала е HTPS. Трудно се реже, а монтирането на лайсните, корнизите и первазите ни отне седмици. Знайте, че не е лесно, отнема супер много време и скандалите са гарантирани. Отделихме мократа от сухата част на банята с стъклена преграда. За нея, както и за душ, смесител и интимен душ, тоалетна, шкаф с мивка и всички задължителни аксесуари за банята сме дали 5000 лева. В тази сума влизат бойлера и осветителните тела. Дойде ред и на кухнята, която е правена по поръчка. В сметките съм включила самата кухня, смесителя, мивката, бойлерчето под мивката, дръжките, както и гърбът от плочки, заедно с епоксидната фуга, които сами монтирахме. Крайната сума е 18 150 лева и да, не са малко пари, но кухнята е огромна, има шкафове догоре, остров и сме сложили най-висок клас механизми. За уреди не мисля, че има смисъл да си говорим, защото там цените могат да варират несравнимо много. Ние сме залагали на среден към висок клас бяла техника. Климатиците с монтажа ни струваха 5825 лева. Имайте предвид, че сме ги запазвали още преди 2 години на старите цени и сега със сигурност струват повече. Общо за всичко това сме дали 30 670 лева. В следващото видео ще си говорим за пречиствателни станции, мебели, още довършителни елементи и ще се радваме да ни последвате.